Здравейте и аз съм председателто. Ще играем Brawl Stars. Днес имам чувството, че ще ми се падне Тара или някой герой. Но да видим. Не се знае. Извинете за паузата. Приготвил съм само две кутийки, въпреки че мисля, че пак ще ми се падне нещо. Не знам, да видим. Оф, това е добре. Нищо. Роса. Вече ми е пети пауър. Ой, има Леон. Имаш Тара. Тя ми е любим герой. Тара. Обичам те, Тара. Ето е карта на мъки. Сигурам на тази карта. Не, чакай. Не ще игра с Джеси. Да. Рип, рип, умирай. Рип, рип. What? Ей, Барлито ме уби. Скапа на Барли. Бегай, бегам. Ох, има 10%. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Ей, това не го видях. О, но, умрях. Баси идиота, баси идиота, баси идиота, човек! Баси идиота! Е, баси. Е, това го загубихме 100%. Айде бе! Уми идиота! Уми скупани около сума! Баси. Да не. Ето така мраза да ми се получава. Знаех си, че трябва с Роса. Ой, имат Леон. Той има много малко кръв. Вау, имам най-слабия отбор ever. И то буквално. Защо се страхувате толкова много от Леон? Чо? Леон, чо? О, oh, yeah! Това ми хареса. И убиваме Пайпера! Убиваме Пайпера! Убиваме... Fuck you! Fuck you, Леон! Fuck you, Леон! Уби го, уби го, уби го! Бро, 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 бей, Леон. Бро. Бро, носих слаб. Та фак, та фак, та фак. Та ще бъл фак.
É, Bastiane B. Shield, shield, shield. Не сте виждали силата на Роса в действие. Ое, уби го. Ей, фак! Окей, да му фак ю. Лето Леон да не е 10 пауър. Моя не е. Бързо, бързо! Ох, малко ме. Скъпам в лак. Нати, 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 нати! Ай, ще убия! Ще убия! Бас! Барли много силен. Ох, ще ти спора по ним. А, не, тук има някой стопот. Дай, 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 дай. Майко, той е Мортис. О, това е добър отбор. Баси, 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 Франк, Франк, Франк! Ето там идва. Сигурен съм. Оф, уцелих я. Ей, Спайк! Коста? Коста, бро? Коста? Коста? Искаш ли да те убия? Опак. Вземи го, вземи го! А така. Рин! Ръп! Рън! Рън! Бас. Не. Окей. После ще играя с покото. Покото. Защо бъгни? Толкова брутално. Рип, рип, рип! Фак! Фак! Скапам каром. Оф, днеска нещо не ми върви. Махай себе.
tô no disturb. Ох, вече снимам от 10 минути и нищо съм направил. Няма ли на победа? Ай, авката. Ръпва извън от чуй. Еба си фел. На. Добре, вече можеш да тръгнеш. Айде, давай. Вау, колко си ми. Удри, Русо. Бачвам да бегам. Аз много се ядал съм. Рън! Взимай го сърчето! Взимай сърчето! Добре, точно на време. Не! Паси! Ще я пробвам. Добре, Поко. На то. Аз съм много добър на Поко. Сега някакво умирам.
gibt mir jetzt nicht. Nice. Tom. Was ist denn? Run! Aby znać się trochę jak rozwój. Porównaj, porównaj mnie sedni power i 15 rok. King Bull. O, 2 nog godzin. Jadę w ten moment. Hicks. I love Leon. And yes, we will not know which one. Bro. Ubiegł, bro. Ek, taska. Bro, pisz. Rozmazuj. Rana kupiczysz. Дойде при моя до душа. Spek. O, w gubi. Yes. Този клип няма да свърши, докато не си взема още една копика. Поне още една котика. Оу.
можете замесить окончить. Добре, все замесить окончить. Това е най-добрата комбинация. Една от най-добрите. Браво, браво, браво бъде. It's my sock, че... А, кой е така? Кой е така? Да не ги бебо. Рип, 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 рип. Ти си рип. The Frog. Ой, да бе, бягай бе. Ти си много тъп. Можехме да победим. Нищо пак става.